Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. Обочно е времето и днес. Валежите в Западна България ще спрат, а в Централна и Източна ще се усилят и на места ще са значителни. В Предбалкана ще вали сняг, в Лудогорието и Източните Радопи валежите ще са отдъщи сняг. Дневните температури ще са между 3 и 8 градуса в крайните югозападни райони по Черноморието до 10-12 градуса, в столицата около 4. Ще бъде ветровито, ще духа до да умерен в източните райони до силен северо-источен вятър. До сутринта в по-голямата част от северна България ще вали слаб сняг. В останалата част от страната валежите ще са от дъжд в юго-источните райони, значителни по количество. Ще бъде облачно с минимални температури предимно между минус 1 и 4 градуса, в София около това. Максималните слабо ще се повишат в сравнение с днес и ще са между 3 и 8 градуса. В София около 7. Ще духомерен в източна България временно силен северо-источен вятър. Облачно-ветровито извалежи от дъжд ще е времето по Черноморието, по южното крайбрежие, количествата ще са значителни. Ще духомерен временно силен северо-источен вятър, вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. В планините също ще бъде облачно, ще има и валежи от сняг, под около 1200 метра от дъжд. Температурите и там ще се повишат и по стеропланинските проходи ще има условия за образуване на поледици. Ще духомерен до силен вятър от изток, по високите открити части от юго-исток. И през следващите дни ще бъде облачно и с валежи, предимно дъжд, на повече места в Южна България. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, а максималните между 3 и 8 по Черноморието до 10-12 градуса. В петък валежите временно ще спрат, а температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятен следобед!